С отворено сърце и с празен ум, и с много състрадание, търси и ще намериш. Отиди отвъд ума, раздели се с това, което някога си бил, открий божественото, търси и ще намериш. Открий себе си. Когато те обземе вдъхновение, ще имаш само едно желание – да се предадеш на огъня. Истината ще те поведе. Когато дойде времето, когато дадеш живота си за истината, тя ще дойде при теб. Отворен като небесата, попитай, кой съм аз, и ще откриеш отговора в себе си. Търси и ще намериш. Пусни всичко да си отиде от теб. Нека да си отиде всичко, което знаеш. Нека умът ти да се разтвори и ще намериш себе си. Открий себе си. Аз съм себе си. Ти и аз сме едно. Добър вечер. Преди известно време в това студио гост беше Димитричка Манкова, която е първата ученичка на Занко. След нейния разказ в това студио много зрители ме попитаха кой е Занко. Занко е духовен учител, който помага на този, който е готов да отключи вратата към себепознанието. Не случайно избрах точно тази песен за начало на нашето предаване, защото тя започва с "Открий себе си", а тук в студиото са трима още негови ученици, част от многото, които са намерили пътя към себепознанието благодарение на Занко. Тук е Лили Тодорова, тук е Яна Янева и Петя Еленкова, които ще разкажат какво се случи след срещата си с Занко. Днес, Лили, когато се запознахме, ми каза, че така исках да ми кажеш всъщност коя си ти. Ти каза, бях една домакиня, една жена, която има всичко, но нямаше какво. Нямаше радост. Нямаше радост, нямаше усмивка. Едно безкрайно тъжно момиче. С какво ти помогна Занко да откриеш радостта от живота? Основното при мен е медитацията. Макар че всяка среща с мастър е за мен медитация и това е най-добрата медитация. Много работа в тази посока, защото медитацията е осъзнаване. Няма как да стигнеш до радостта, ако не си осъзнал тъгата си. Няма как да минеш към това, особено когато осъзнаваш, че ти си избрал това, точно за да го осъзнаеш и след това да си позволиш да преживееш и другото. Когато го срещна за първи път, какво си каза? Това е всичко, което съм търсила. Защо? Това беше един събирателен образ на всичко красиво, всичко невинно, състрадателно, любящо. Всичко онова, което за мен е било свято. Това съм почувствала, когато го видях за първи път. Лиляна Тодорова сега води медитациите в Универсум център във Варна, за който ще поговорим малко по-късно. А сега Яна Янева да представя, която е лекар по професия и която също има своята среща с Занко, която промени какво, Яна, в теб? Промени целия ми живот.
накараме да живее по-истински, по-интензивно. Накараме да приема себе си такава каквато съм, с всичките си слабости и качества. Ако някой те попита кой е Занко, ти какво би му отговорила? Това е човек, който не можеш никога да забравиш. И след като го срещнеш, никога не си същия. Защо, Петя? Какво носи Занко? Че толкова ученици така има след него. Светлина, любов, безкрайна любов и безкрайно приемане. Аз за първи път при срещата с него се почувствах приета, изцяло приета. С всичките си недостатъци, с всичките си хубави качества, които даже не знаех, че ги има. Или недостатъците, които не съм виждала. Чувстваш се у дома при него. Аз знам, че той има много последователи, много ученици. В момента така преподава своите духовни уроци в Германия, но сред хилядите в България има една група от 50-70 души, които го следват навсякъде. Вие сте част от тях. Какво се случва след тази първа среща? Каква е промяната? Какво все още търсите? И какво искате да намерите все още след тази първа среща? На тази първа среща по някакъв начин забелязваш себе си. И започваш да търсиш себе си. Ама това себе си, което носи всичко. И всичко позитивно, и всичко негативно, просто започваш да го виждаш. Не да се осъждаш. Да го виждаш. То променя ли се, като успееш да го видиш? В момента, в който го видиш, ама истински го видиш, не се правиш само, че си го видял, то по някакъв начин отпада. Но това е процес. Това е дълъг процес. Но пък е хубаво. Да. Яна? От първата ви среща са изминали 8 години. Нека да уточня. И тези 8 години вие непрекъснато се развивате. Какво за тези 8 години ти промени в себе си? След като вратата вече беше отключена. Трудно ми е да отговоря с една дума. Какво промених? Преди да срещна мастера, бях един много неудовлетворен човек. Имах своята професия, семейството, приятелите и въпреки всичко усещах една много дълбока неудовлетвореност от живота си. Сега пак ги имате? Имате ли ги още? Да. И как ги усещате? Как приемате всичко това, което преди сигурно не сте успели да докоснете с сърцето? Аз вече съм различен човек. Не знам точно как се случва. Това наистина е един много дълъг процес. Но работя в този наш общ дом, който сме създали, с хора, които дълго време са с мастера. Вървим по един и същ път. Разбира се, всеки има своята лична история. Но това, че не съм сама, ми дава много сили. Ако го няма Занко, как би се почувствала вече, след тази среща и след всичко, което ви е научил? Със сигурност ще ми липсва, но мисля, че вече имам достатъчно сила да продължиш. Да продължа. Освен това, аз не съм сама.